някакво послание за хората, които са те първо ще придобият този уред, ще започне да тренират? Някакво послание да кажете? Моето послание, моята цел не е в момента да подготвям високо разграда. Аз искам да кажа, че съм вчера в национална борба с физическа свободна борба и съм добавил националната борба да усъвършенства това, което ще ми помогне в тяната борба. Но относно хората, които искат да тренират за здраве, също мога да му препоръчам да реда и да оставя да тази тази това нещо. Искам просто да допринесем повече за развитие на спорта в България, в крайна сметка, и да имаме повече хора, които следват нашата тренировъчна система. Интересно. Интересно да си с нас. Това е моя призив. Аз благодаря всички читатели на България, гледайки цяло да са с тренинг системс. Просто да тренират, забавлявайки се, за да изглеждаш добре.